Лесно всичко, което направихте днес. Победа първа след 5 поредни равенства. Как видя двобой? Ми сега видяхме, както каза трябва файдата на тези равни матчове. Според мен не трябваше да пускаме толкова равенства, но важно днес, така че победихме. Беше лесно. Може и през второто поне вече владехме тотална инициативата, през първото с този червен картон. Малко така трябваше да притичаме, както се каза. Но важно всичко, да свършва добре. Каква е твоята оценка за целия полусезон? Ботев в момента е пети преди изиграването на другите мачове. Изключително добър сезон. За нас и пак това парите от фиксове, кога сме получили поне 50% тези мачове, щяха се били за третото място, но важното е, че завършваме годината добре и вече да мине последния мач за купата, да го, дай Боже, всичко е нормално да го спечелим и вече да мислим как да се възстановим, да починем и да направим нормална подготовка за втория посъл. Ще успеете да запазите концентрация за този последен мач? Да, да, естествено. Те пак победим си играем полуфинал за купата, който е нашата цел. Всички стари, ако може да защитим, естествено, трудно ще е, но не се качваме фаворит в този матч и трябва да го покажем трябва. С оглед на трудното погледа на Царско село, възможно ли е подценяване? Да, си мисля, че сме подценили Царско село, просто не се реализирахме положението през първото време. Мисля, че не би трябвало да има подценяване, ще гледаме се напълно мотивирани за този матч и излезем по някои.